Здравейте, котки! Това е змия пред мене. Това е смок, мишкар. Много е страшен. Просто вижте колко е ужасен. Ще го сръчкам. Тук не се вижда, защото малко така камерата... Да. Имах проблеми с нея. Ще го скази. Добре. Мисля пак да го сръчкам, обаче... Ще дойде нещо. Колата идва, не, ще го сгази. Пак не. Добре. Вижте го. Моториста. Ужас. Още една кола. Да, кола не мина ли вече? Той ще се изкачи. Не, вижте как се издължава. Отвратително е. Харесвате ли или мразите змии?